сърцето на Лондон, извисяваща се над река Темза, се намира една от най-разпознаваемите забележителности в света – Биг Бен. Но малцина знаят, че това не е името на кулата, а на камбаната, скрита вътре в нея. Биг Бен всъщност е прозвището на огромната камбана с тегло над 13 тона. Името й вероятно идва от сър Бенджамин Хол, надзорник на строежа, или от прочутия боксьор Бен Каунт. Истинското име на кулата днес е кулата Елизабет, дадено през 2012 година в чест на кралица Елизабет II. След опустошителен пожар през 1834 година, британският парламент решава да построи нова сграда. Част от нея става и часовниковата кула, проектирана от архитектите Чарлз Бари и Огъстъс Пъгин. Кулата е висока 96 метра. Всеки от четирите и циферблата има диаметър 7 метра, а стрелките са с впечатляваща дължина – над 4 метра. Изработени са от опалово стъкло и се осветяват отвътре. Часовникът е едно от най-прецизните инженерни постижения на 19 век. Работи с махало и е толкова точен, че се настройва с обикновени монети – пени, които влияят на скоростта на махалото. Биг Бен се намира на северния край на Уестминстърския дворец, сградата на британския парламент. Намира се точно до река Темза и близо до метро станция Уестминстър, лесно достъпен от всяка точка на Лондон. Биг Бен е не просто часовник, той е символ на британската точност, традиция и устойчивост. През Втората световна война, дори когато парламентът е бомбардиран, Биг Бен не спира да отброява времето. За още интересни видеа харесайте и се абонирайте за канала.